Здравейте! Днес искам да ви запозная с малко по-безизвестните източни Родопи и някои от най-красивите места по поречието на река Арда. Районът е, може би, едно от най-важните местообитания за птици в цяла Европа. Около река Арда ще откриете безброй орхидеи. Източните Родопи са също така и истинска находка за геолози. Самият язовир Студен кладенец е един от най-живописните в България и категорично си заслужава посещението.